Напоследък ми се иска да снимам нещо и реших, че защо пък да не снимам тази седмица какво закусвам. Така че смятам да ви представя 7 закуски или какво се случва всеки ден. Днес започвам с нещо типично, което са палачинки и опитвам един нов шоколадов тахан, шоколадов крем по-скоро, като течен шоколад. Надявам се да е интересно, надявам се да ви представя някои добри идеи и ще се включвам и с разни други неща, които са се случили през седмицата, за да стане нещо като влог с закуски. Апдейтвам ви по няколкото нови неща, които имам от тази седмица. Това, с което всъщност си правих палачинките. Казва се Мурсала Smart Sisters. И всъщност е лешниково какаова паста с екстракти от мурсалски чай, шипка и бъз. Имам още едно, което е с други билки, но супер много ме кефи, доста е вкусно. Има лешници, какаови зърна, какаона прах, нерафинирана захар, екстракти от мурсалски чай, бъз и шипка. И е като течен шоколад и е доста готино. Другото нещо, което си забърках днес, това ми е мед с куркума. Миналата година го пиех цяла зима и не го пиех, ами всяка сутрин хапах по една чайна лъжичка и като цяло ми се отрази много добре. Смисъл, смятам, че ми подсили имунната система, не се разболях и онзи ден от самоводската чершия в Търново намерих пчелен мед с куркума, т.е. самия мед си има и аз добавих джинджифил, черен пипер, малко масло и общо взето съм готова да го консумирам. Тук имам едно шоколадче, което вчера си взех от зелен, не знам, просто ви го показвам. То е с ягоди и вафлено крънчи на вивани. Напоследък доста харесвам вивани. И да, от време на време си купам шоколадче и си го ям няколко дни. Обичам да се подслаждам. И нещо, което си купих вчера, за което доста се вълнувам, това е веган салам, който е сушен. И съдържа слънчоглед, свекло, сушени домати, стафиди, чия, кимион, черен пипер, червен пипер, сминдух, хималайска сол. И е сурово, произвежда се от Билстайл. Това са апдейтите от нещата, които съм си купила. И надявам се да успея да снимам и другите дни. Може би няма да е толкова добре заснет с фотоапарата, но пък да. Ден за палачинки! Ден 2! Кратък апдейт от последните 2 дни. Нямах много време да снимам и да съм детайлна, но закусвах бананова палачинка, която се получи супер-супер вкусно. Голяма една палачинка в чинията, както едно време, когато бях започнала да си ги правя за първи път. Супер вкусна, супер сочна. Намазах я отново с течния шоколад. 2 дни закусвах това. Не съм го снимала супер добре, но се надявам все пак да се вижда как я приготвих. Нещата от днес, едното е, купих си тази багета с квас и с маслинова паста, защото много ми се яде някакъв чип сандвич капрезе, така че смятам утре това да закусвам, домата моцарела, нещо такова или като цяло някакъв сандвич. Другия апдейт, най-накрая ми пристигна една поръчка, с която се занимавах с DHL, митници и всякакви такива неща и това са гримовете на Lady Gaga, която пусна линия да, за гримове. Казва се House Labs и аз си поръчах молив за усни. Вътре има много яки неща, има и огледалце и сега ще ги отворя. Не знам как да подпра този телефон, понеже съм в колата. Но все още не съм ги отворила, исках да ги отворя. Пъпката е брутална. И са 2 молива за усни.
Аз слаб, надявам се да са хубави цветове, надявам се да се струва, чакам ги от супер много време. Аз съм голям фен на Lady Gaga и исках нещо нейно. Вижте, капачката е заострена. Това е единият свят, не знам дали се вижда добре. Ето го, той е по-тъмен, а другият трябва да е малко по... Да, по-светъл, по-такъв кафеникъв. Ще ги пробвам и ще ви покажа снимки. Надявам се да са хубави. Сега ви оставям и до утре и утрешната закуска. Днес закуската беше супер скучна и бейсик, защото не можах да измисля какво да закусвам. Нямах много време и беше буквално две яйца, малко хранителна мая, краставичка и малко кашу си хапнах после. Така че, да, това е четвъртия ден, който снимам. Не съм супер добре, как да кажа, не мисля, че снимам достатъчно добре и много детайли. Ще видим как ще се получи това видео накрая, но... Честно казвам, тази закуска не смятам, че е много добра, защото не е достатъчно насищаща. Хубаво е да се добави някакъв въглехидрат още, например, кучето е тук до мен. Например, цървичовки, това обикновено закусвам аз цървичовки с авокадо и яйце отгоре. Ден не знам кой е подръгнат, пак съм в кола, този път не е моята, този път се возя. И днес най-накрая закусвах с това, което много исках, което беше нещо като сандвич капрезе, брускета, багета, която е с квас и с маслинова паста, която запекох с домат и моцарела и трябваше да има и песто, много забравих. Трябваше да си го заложа отгоре и беше мега вкусно, много ми се едеше нещо такова запечено, търсих няколко дни багета, но си намерих с квас, с жива вода, с хубаво брашно и вътре имаше и маслинова паста, което беше още по-вкусно, така че това мисля, че ми е една от топ закуските тази седмица, показвам ви в кадрите как съм я направила. И ви препоръчвам, имаше едни периоди, когато нямаше да закусвам с хляб, или бих бягала от това нещо, или бих се чувствала, как да кажа, зле, или бих искала да компенсирам по-късно, но вече не съм в този период и много се радвам, че просто хапвам това, което ми се яде, защото 3 дена мислех за това нещо и ми се ядеше това нещо. И продължавам с деня и даже съм супер щастлива, чувствам се добре и няма нужда да мисля какво да обядвам или какво да вечерям, да е по-леко и всякакви такива неща. Или да смятам колко калории е била закуската и да сравнявам какво би било, ако съм ела яйца. Няма значение, важното закуската да е хубава, пълноценна и с добри продукти, като в случая беше с добри продукти, супер багета с квас, италианска качествена моцарела, изобщо страхотно! И така, нямам търпение вече да кача този влог, не знам дали ви е бил полезен по някакъв начин, но може би съм дала някакви идеи за закуски, така че до утре сутрин! Добро утро! Колата. Днес си направих една малко странна закуска, по-скоро се получи странна, иначе много пъти съм си я правила. Ядеше ми се овесена баничка, съответно смесих, реших да пробвам с нов тип овесени ядки, които, да, не с овесени ядки, ами с пресовани ядки от Елда. Добавих яйца и добавих малко соев йогурт, както правя винаги, малко кол за сирене и много ми се искаше да добавя спанак или лапът, но нямах в момента и още едно условие, понеже фурната ни от няколко дни не работи и съответно се наложи да я направя на чиган. И като цяло стана вкусна, но предни пъти, когато съм си я правила на фурна и става много по-вкусна. Може би сте виждали рецептата, тя е в това видео с 5 идеи за закуски с яйца. И да, получи се, да, не беше мега вкусно, както ми се искаше или... По-скоро малко ми наподобяваше на извара. Имам чувство, че се едно яйцата с йогурта и сиренето явно на циган станаха малко по-различна консистенция. И това е за днес. Иначе не знам дали споменах в този влог, който дори не е толкова интересен, че сега през октомври започнах ново предизвикателство в Instagram, в Healthylicious, където всеки ден качвам по една снимка. И общо взето се забавлявам с това. Всеки ден снимам, пиша. Супер готино е. Сега съм в гората, любимата ми гора. И ви пожелавам един хубав ден и до утре!
Здравейте! Не съм си вкъщи и мисля, че беше най-хубавата закуска от тази седмица. Стана точно така, както си представям да изглежда една закуска в някой ден бъдещото ми заведение и здравословно кафене, а именно авокадо тост. Филийката беше от лимет с квас. Отгоре е намачкано авокадо, но този път го направих с домат, лимонов сок, сол, пипер, поширано яйце и кълнове, които бяха от броколи. И изглеждаше мега готино и беше невероятно вкусно, което е по-важното. Мисля, че това ми е една от новите супер любими закуски, само дето трябва да си купувам хляб с квас, но в интерес на истината днес смятам да си захващам квас. Купила съм си брашна и мисля да се пробвам да захвана квас, да видим дали ще ми се получи, така че стискайте палци. И май това е за днес. Днес ще си стоя вкъщи с кучето, малко с нашите, смятам да си почина, да е лежерен ден и да готвя цял ден. Имам някои идеи за десерти, надявам се да се получат. И това е! Здравейте! Завършвам това видео с последния ден. Днес закусвах още нещо, което отдавна си мислих, че ми се яде. Отново с остатък от лимецовия хляб, с който вчера приготвих авокадо тоста. Днес приготвих френч тост, което е нещо като пържени филийки, но не точно. По-скоро филийки, чува се петела. По-скоро филийки, потопени в смес от яйце, бадемово мляко в моя случай и кленов сироп, които запичам на сух тиган. Стават супер сочни, супер вкусни. И отгоре гарнирам с, т.е. в моя част гарнирах с малко сладко, което е от 100% плодове. И малко банан и още е кленов сироп. Може да добавите течен шоколад, сладолед, каквото обичате. Баща ми си ги намаза с течния шоколад на Мурсала, онзи от началото на влога. И бяха много вкусни. И общо взето така завършва моят влог с закуски, една седмица с закуски. Много се радвам, че направих това нещо, тъй като по принцип доста голям шанс има, например, да закусвам само яйца или еднотипни закуски. Така че много се радвам, че се, как да кажа, предизвиках с този влог, защото ми се искаше да ви показвам разнообразни неща и всъщност само два пъти повторих закуска с банановата палачинка. И много се радвам, че го направих, защото разнообразих и също така превъзмогнах, как да кажа, един мой лек... Аз вече говорих за това, за закуските с хляб. Като цяло нямам проблем да ям хляб или да закусвам с хляб. Разказах ви онзи ден с чабатата. Но това да закусвам почти всеки ден хляб, всъщност си беше нещо ново за мен. Но много се радвам на сандвича, на авокадо тоста, на днес на френч тоста. Така че се надявам поне малко да съм ви вдъхновила. Ако ви трябват още идеи за закуски, вижте другото ми видео с закуски с яйца. И ми оставете коментар дали такъв тип видеа са ви полезни и какво искате да виждате от мен. Не забравяйте да ме последвате в Instagram, защото там съм супер хиперактивна. И много ви благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се за канала ми и ми оставете коментар. Чао и хубав ден!